Аз ще представя проекта на Института за литература, който има за цел да създаде с съвременни методи нов речник на българската литература след освобождението, като обхване в него личностите и процесите и представени чрез документи и артефакти, събрани в дигитален фонд. Проектът се разработва в Института за литература единствено, без партньорство и се изпълнява от 9-членен екип, който също е от Института за литература. Но това е основният екип на проекта. В него, като с авторско съдействие, участват десетки литературоведи и библиотечни специалисти, специалисти също така по архиви и библиографи от колегията на института и от академични институции от цялата страна. Ръководител на проекта съм аз. Проектът е ориентиран към изграждане на актуална и цялостна визия на българската литература след 1878 година, която е положена върху богат дигитален фонд и е отворена към разнородни групи потребители. Насочването ни към на дигитализация, на културно наследство, на архивно наследство по-скоро, като част от представянето на личностите на българската литература след освобождението, е свързано с една дългосрочна и вече почти 10 годишна работа в Института за литература, свързана с дигитализацията на литературното наследство. В резултат на този проект имаме вече уеб-базиран и свободно достъпен интегрален научен продукт, който е отворен за непрекъснато развитие и допълване. На слайда е представена част от визията на сайта на проекта, на онлайн базирания речник. Централно място в речника вземат персоналиите. Това са речникови статии за писатели, поети, драматурзи, критици и учени литературоведи, които са подредени азбучно, естествено като във всеки речник. И през първи етап от изпълнението на проекта работихме главно върху словник от 348 имена на творци, които са творили до 80-те години на 20 век. За всеки от тях е създадена статия с основна биографична информация, показана вляво на слайда, като за 245 писатели са написани пълни речникови статии. За 245 от тези 348. На този слайд е показана пълната речникова статия, как изглежда. Освен текста на речниковата статия, персоналите съдържат библиография на книгите от и за съответния писател, подредени таблично, двете таблици на слайда, с възможности за автоматично подреждане по жанрове и по години на издаване. В средата се вижда с червения, там където са линковете, там може да се кликне, примерно върху жанра стихотворение и да излязат всички автори писали стихотворение и всички книги, които са под жанра стихотворение. През първия етап на проекта са съставени и публикувани библиографии за всички автори от словника, т.е. тези 348. Те включват над 10 000 библиографски записи и са изготвени от библиографите на Института за литература. Зад основната портретна снимка на всеки писател, както е тук снимката на Кирил Христов, зад нея е поместена персонална мини-галерия, включваща слабо известни или неизвестни фотографии, документи, ръкописи и прочие, свързани с житейската и творческата биография на дадения писател. Те формират рубриките, сами по себе си взети от всички персонали, формират рубриките фотогалерия и документи и факсимилет. През първи етап на проекта за двете рубрики са дигитализирани 597 документа. Вдясно, вляво е показано как се излизат зад основната снимка на автора, вдясно са показани двете галерии. Към 74 от персоналиите е добавен аудиофайл от Златния фонд на Българското национално радио, който представя автентичния глас на съответния писател. Тези записи формират аудиофонда гласове на български писатели,
който ще бъде допълван и през втори етап на проекта. Това е изключително, оказа се изключително интересно за публиката, изключително привлекателно и за нас доста удовлетворяващо. Едно от намеренията ни е да покажем писателите като живи хора, като личности, а не дистантно или канонично извисени и само чрез тяхното творчество. Важен дял от речника са периодичните издания, в които сътрудничат писателите, включени в него. Между тях и персоналиите са изградени линкове, които позволяват групиране на писателите по свързаността им с дадено издание. Изданията са разпределени азбучно в три групи – вестници, списания, алманаси, и всяко от тях е представено с кратка речникова статия. През първи етап на проекта са създадени и публикувани статии за 264 издания. Рубриките «Направления и кръгове» и «Жанрове» групират писателите от речника според принадлежността им към различни естетически и художествени направления, кръгове и жанрове в българската литература. На слайда са показана архитектурата и дизайна на тези рубрики. Освен всичко друго, имаме и литературна карта на България, която групира писателите в речника по месторождение, а техните печатни трибуни по местоиздаване. Тоест на картата, ако си изберем една от областите, както е показано на лявата картинка, се подреждат писателите, които са родени в тази област с указано точно мястото им на раждане. Под този списък, за съжаление, на скриншота няма как да се хване при скрол надолу. След списъка на писателите излиза списъка на печатните им трибуни, които са излизали в този регион. Популяризирането на проекта през първия етап от неговото изпълнение включи следните изяви. През юни 2018 година, още преди да пуснем приложението в публичното пространство, в интернет пространството, представихме проекта чрез една изложба «Българска литературна класика», която показва в постери живота и творчеството на представителни творци на българската литература в Българския лицей Христо Ботев, Букурещ. През септември 2018 година презентирахме готовия софтуер на интегралния научен продукт на среща на учителите от Асоциацията на българските училища в чужбина на тяхната среща в Будапеща. През май тази година презентирахме речника и неговата функционалност за обучението по българска литература на семинар на учители по програмата «Заедно в час» в София. А също през май презентирахме проекта и речника пред студенти и преподаватели от катедрата по славянски литератури на Лвовския университет Иван Франко, Украина. Речника през първият етап от изпълнението на проекта е презентиран на научни форуми, в които взеха участие членове на екипа. Това са научни форуми на нашия институт и млади колеги участваха в епископ Константиновите четения в Шумен миналата година. Издадена и брошура, която популяризира проекта. Нейната визия е червеното квадратче горе и тя включва някои от показаните и тук слайдове. Благодаря ви за вниманието.